Продължаваме с друга тема, която се появи в съботно-неделните дни, за това дали президентът прави опит да смени шефа на НСО. Информация по принцип на 24 часа. Чета ви Off News, обаче в случая държавният глава иска настоящия шеф на Национална служба за охрана Ангел Антонов да бъде заменен от полицая Тодор Гребенаров. При нас е бившият служител на НСО Николай Марков, подполковник Николай Марков. Добро утро. Добро утро. Защо президента желая подобна рокада, макар че това не е обявено официално нито от преслужбата на президента, нито от преслужбата на НСО? По-скоро е някакъв опит или намерение това да се случи? Има ли го обаче в действителност? Смяната на началника на Националната служба за охрана в крайна сметка се превърна в военно-политически държавен акт. Не знам дали разбирате, но нещата са изключително сериозни. Сега, доколко начина, по който се случват определени смени, тръгва от един незначителен сайт, след това минава през един официоз вестник и накрая излиза в цялата преса, дали това е метод на работа на държавни институции или така трябва да бъде, това е друга тема, по-сложна и трябва да се замислят хора, които ги представляват. Но обикновено се оказва истина. Сега, защо казвам, че военно-политически акт се превърна държавен при това? Защото става въпрос за петия човек в държавата по иерархията на генералитет. Това е началника на Националната служба за охрана. В същото време обаче този човек няма нищо общо с армията. Той е петия човек в иерархията и първия по влияние в държавата. Според вас, как се чувства военният генералитет в обстановка, в която всеки хванат от улицата може да закиче генералския пагон, без да го е заслужил, и в един момент да стане най-влиятелният генерал в държавата? В случая, за това ли става въпрос? Защо президента би искал подобна рокада? За да има негов човек на тази позиция? Или защото има чисто юридически процедури, които не са спазени? Значи има и юридически... Ако забиеме в тези неспазени юридически процедури, едва ли ще можем в рамките на това време, което имаме, да го разясним. Да, има такъв обаче проблем. При втория му мандат те са спазени, да, чисто има протоколни процедури. Точно така, има юридически. Юридически, да. Има там проблем. Но по-голям е проблема, който искам да го дефинирам, и той касае като цяло визионерството за специалните служби, в частност Националната служба за охрана. При всяка, поне моят опит показва, че с идването на всеки нов президент, около него се появяват определени течения среди, най-често хора около личната му охрана, които се поставят от външни среди, които започват да генерират в него внушение. Това се е случвало пред очите ми при 4 или 5 президента до сега. Какви са тези външни среди? Ами те са пак хора от службите, които обаче имат контакти в политическите среди, които течения в крайна сметка целят взимането на Националната служба за охрана пряко под влиянието на новия президент. Разбирате ли? И конкретни политически сили, които, да, стоят или зад него, или които го подкрепят. Това ли се опитате да ни кажете? Да, точно така. Това искам да ви кажа. Затова казах военно-политически акт, и това е проблем. Наистина е голям проблем, защото позицията началник на Национална служба за охрана е най-лесният начин да сложиш генералски пагон, без да си го заслужил. Добре, но тук в случая говорим за нехаресване, за това да си сложиш свой човек или заради недомислиците, чисто юридически? Точно това казвам, че ако би трябвало да има смяна на началника на Национална служба за охрана, тя трябва да има мотиви изложени от институцията, която го прави. И най-вероятно ще има такива мотиви, ако има и подобно желание. Нека да кажем за Ангел Антонов. По кое време е назначен той? Има ли протекции? Стоят ли политически кръгове зад неговото назначение? При условие, че казвате точно това. Опити за влияние от страна на политически кръгове върху президента и да бъде овладяна Националната служба за охрана. Да, нека така да се изразя. Позицията началник на Националната служба за охрана е политически акт. Затова там никога не може да попаднат визионери. Хора, които имат идея какво да правят с тази служба и въобще какво е място на тази служба. Справи ли се господин Антонов до този момент според вас? Моето лично мнение е, че от всички, които до сега са били, той най-малко се справи. А защо? Какви са причините? Ами защото системата на полицията, която все още, разбира се, има симптоми на милиция,
не може да попаднат на ръководни постове хора, които са прогресивни. В Националната служба за охрана трябва реформаторско мислене, наистина, истинско реформаторско мислене. Тази служба първо не трябва да е военизирана. Тоест, самата същност е сгрешена. Да не говорим за новия закон, който си спомняте, беше прият и в какви мащаби са развърнати в него, които дори аз лично смятам, че има и конституционни проблеми, но това е мое виждане. Какво знаем за предложеното лице, за Тодор Гребенаров, който се спряга за нов шеф на Националната служба за охрана? Доколкото мога да бъда открит по отношение на това лице, аз смятам, че той лично има качествата да бъде такъв. Други въпросът е, че той ще попадне също в хипотезата на юридически проблеми, защото той той идва също от полицията. Разбирате ли, той трябва да премине през цивилната длъжност, а не както господин Плевнелиев. Спомняте ли си как направи господин Антонов в хипотеза на война? Направи Антонов генерал. Също Антонов, трябва тази процедура... Чие предложение беше? Ами той беше подписан, указано беше подписан от президента Плевнелиев, Росен Плевнелиев. До кого е приближен? И то в голям конфликт юридически. Защо и в юридически конфликт? Ами това, че той в крайна сметка е цивилен човек. Как и по каква хипотеза, освен тази, която се практикува, която е посочена в хипотеза на война, той беше произведен в чин генерал. При това най-влиятелният изведнъж в държавата, пак ви казвам. Според вас, нормално ли един цивилен човек да стане след един ден генерал? И казвате, че генералитета пък не е доволен от това. Справо не е доволен. Имайте предвид, че това са генералски звания в армията. Това са армейски генералски звания. Това не е шега. Националната служба за охрана е военизирана служба. Нейният ръководител е генерал, който е изключително влиятелен в държавата, казах, най-влиятелният по отношение на заеманата дейност. Тъй като говорим за проблеми с това, че липсва състав и в отбраната, в Министерство на отбраната и в армията ни, и в сектора сигурност, там липсват ли кадри? В НСО липсват ли кадри? Поддържа се изкуствено определени липси, не допълване на щата, но това се прави от кадровиците абсолютно умишлено. Какви са тези липси? Защо се поддържат? Да кажем 10% недопълване на щата се поддържа абсолютно изкуствено, както почти навсякъде. Като към това се прилагат определени практики да се назначават определени хора по ред, който не е установен. Нещо друго искам да посоча като проблем. Според вас нормално ли е един човек, който идва от улицата или е цивилен, закичен с генералски пагон, от следващия ден на назначаването му той да може да произвежда офицери, които дори не са ходили войници? Защото това се случва в Националната служба за охрана. И сега се случва това. Така. Абсолютно. Това е практика. Затова казвам, че моето мнение е, че тази служба е далеч. Тя въобще не трябва да бъде военизирана. Да не говорим, че тя не трябва да изглежда по този начин и не трябва да бъде с такъв закон. Тя трябва да има съвсем друга визия. Защото в момента хората, които се борят да станат началници на тази служба, се борят за генералски пагони. Кои са другите хора? Има ли други имена, които се спрягат? Ами, има, да. Има имена, които се спрягат, но не искам, ако би ги посочил, защото има и служители. Ако едното е Тодор Гребенаров, нека да кажем, кои са другите, ако които ги посочим, спрягат. Ще има голям проблем, защото някои от тях са служители в Националната служба за охрана и ще попаднат под ударите на началника, сегашния, който е. Просто искам да ги предпазя от това нещо. Това, ако тръгва като слух и казвате от по-малки информационни сайтове към по-големи... Това е практика. Това е практика, но това ще се случи ли? Има ли подобно истинско желание на президента, според вас, да подмени шефа на НСО? Логично е да има такова желание. Логично и то да е мотивирано. Но начина, по който се прави, смятам, че не е почтен. Добре. Благодаря ви за тази информация. Николай Марков, доколкото Благодаря. Успя да разкрия какви са намеренията от страна на президента, но и по повод сегашният шеф на службата Ангел Антонов и тези, които се спрягат за негови наследници.